Днес ще направим първо пръскане на лозята. Приготвил съм препарати. Денят е 6 май. Тази искам да ви показвам моята програма за пръскане на лозя. Препаратите няма да споменавам имена, за да не правя реклама. За активните вещества мога да кажа. Едното е фузетил алуминий комбинирано с фолпет, а другото е сяра. Фузетил алуминий и фолпета са за обикновената мана, сярата за брашнестата мана, която все още сме далече от нея в началото на сезона. И другото, което ще добавя, е инсектицид. Така че гледайте видеото. Така, първо ще направя една проба за съвместимост на препаратите. Слагам малко сяра. Малко фузетил алуминий препарата. И добавям малко от инсектицида. Разбърквам с помощта на някаква пръчка. Разбърква се хубаво, като се гледа разтвора да не се пресече. Така, в случая виждате какъв хомогенен разтвор се получава. Няма пресечение. Няма. Когато разтвора се пресече, отделят се шупли и не е хомогенен. Ето. Така. Установихме, че препаратите са съвместими. Сега ще преминем към тяхното претегляне с помощта на електронна везна. Като в случая аз ще правя процентен разтвор за първото пръскане. Така, разтворът ми е почти готов. В момента го разбъркам. Добавил съм необходимите препарати. В случая тяхното количество претеглено с кантар. Сярата ми е 600 грама, фузетил алуминий е 500 и 90 мл инсектицид. Инсектицид по ваш избор. Има най-различни инсектициди на пазара, които в момента ще свършат работа. За тези, които пръскат с по-малки гръбни пръскачки, на 16 литра аз добавям около 45 грама сяра и 45 грама фузетил алуминий с фолпет и 16 мл от някакъв инсектицид, т.е. 1 мл на литър. Дано да съм ви бил полезен. Разтворът ми е готов. Ще го сипвам в пръскачката, след което пускам помпата да се разбърква. Така, тук вече почти пристигаме на мястото, до масива. Ще се опитам да ви заснема части от самото пръскане. Ето, идваме, ето тези редове ще се пръскат. Настройвам пръскачката и започвам.